Добро утро! Ние станахме, изкъпахме се, облякохме се, закусихме в хотела и сега се каним да излизаме. За днес имаме сравнително свободна програма, тъй като вече обиколихме повечето от основните забележителности. Ще ви вземем с нас и ще ви показваме интересните неща по пътя. Така, понеже получих обратна връзка, че всъщност не става ясно от видеята колко много хора има навсякъде. Днес ще се опитам да ви покажа. Сега това е входа към храма, към който отиваме. И гледайте тук какво става. Като действително това е едно от не чак толкова гъсто населените места. Сега ще ви покажа отново от входа. Ето входа на отвъзелен Padma Temple. Padma Temple. Ето това. This is the one I wanted to go. Ето, оживление. Така, ето ни пред входа. Тарун казва, че това си е типичен храм, не е туристически. И за това има толкова много хора, освен това, както виждате. Ние сега обмисляме дали да влезем или е твърде нагъчкано. Между другото видяхме една кокошка на идване за насам. И той каза, че те ще я принесат като жертва. Горката кокошка, преди да влязат в храма. Обаче все пак малко не беше удобно да снимаме. Но да, ето това е положението. Вие кажете, има ли хора или не. Това вътре явно е един от храмовете, вътре би трябвало да е един от боговете. Сега сме пред щанда за оставяне на обувки и да, все още не сме сигурни дали ще влезем. What is there? There in the front. Оставихме обувките и влизаме. Отиваме към входа. Да, вижте тук. Целият покрив е на кичен. నిశ్శబ్దంగా ఉండండి అందరూ కూడా అమ్మ అందరూ కూడా 3 సార్లు సపోర్ట్లు కొట్టండి అమ్మా అందరూ కూడా మీ మనసులో మీ కోరుతున్నామో చెప్పుకోండి అమ్మా మళ్ళీ ఒక 3 సార్లు సపోర్ట్లు కొట్టండి దేవుడు జూబిలి పెద్దమ్మ తల్లి మాతాకి Вижте кравички, крава с теленце. Тук може би е възможно да се отиде отстрани да се обиколи. И ето тук хората, които въобще ги няма и не е пълно. Можете да видите какво става. Ето ни с кумкум на челото. Излизаме сега от храма. И може би ще отидем да пием едно кафе и после отиваме на обяд. You can take food there and then take a picture. I don't know, with this crowd maybe, no?
Какво е това тук? Вижте ги, о, колко са красиви. Между другото, те са доста по-различни от нашите крави. Някакъв друг модел са, обаче са много яки. Тарун е зад мен, ето тук обувки на хора, кокос. И просто малко да добиете представа. Ето. Тук е Тарун. Ние сега ще видим къде да седнем, за да си избършим краката и да се обуем. И така. Ето това тук е околността около храма. Ето ни тук с кравите. Тарун тук що каза на тая крава мат спис-пис, но тя не реагира. Не знам защо така. Отиваме си сега, т.е. отиваме да обядваме с приятелите на Тарун. Така. Ето тук още малко кадри от около храма. Това е точно пред входа. Просто все така, за да добиете. Продължаваме, отиваме сега към ресторанта. Да. Това. Видите какво става. На всеки ъгъл има хора. Нападнаха ни две жени да ни искат пари. И на Тарун му е много смешно сега, защото едната ме хвана за ръка и се опита да ме отвлече. Но той ме спаси и избягахме. Между другото, аз имам все пак известни фенове. Жените много ми се радват и ми се усмихват. И също някои малки дечица ме сочат и се усмихват. И им е много интересно. И на някои им става много смешно, като ме видят. И тогава и на мене ми става смешно и общо взето да всички се смеем. И е голяма веселба. Съжалявам, ако друса. Правя каквото мога, ама малко хода не е супер равен и аз от време на време пропадам и после отново се възкачвам. Вижте, това са такива mouth freshener. Те го слагат навсякъде в ресторантите. Те са някакви такива изсушени работи и си хапваш няколко след вечеря за хубав дъх. А пък това явно е и за някои са и такива digestive. Доста са готини, много са ароматни и сладки и вкусни. Това са чершафи. Берлина. Голяма разцветка, голямо изобилие и тук. На какво ли не. Това там са завеси. Тук има детско облекло. Вижте същите типични дрехи. И шарки, красиви роклички, сарите и така нататък. Има и за деца. Ние вървим към ресторанта. Тарун твърди, че това е входа. Аз ще се качим в асансьора явно. Излизаме заедно с другите 12 човека от асансьора. Ето ни в ресторанта. А това зад мен е човека, който дойде да ми отвори водата и да ми сипа в чаша току-що. Това е джалеби, което ни го дадоха като предястие явно. И то е нещо сладко. Сега ще го пробвам.
Хрупкаво е и вътре е пълно с захарен сироп. Не е лошо. Малко е странно като предястие, ама е вкусно. Донесоха ни една салатка, краставица и морков. Не е лошо, няма никакви подправки. Не знам дали заради мене я донесоха. Или е типично. Това е папу, което е леща. Оранжева леща и жълта леща. Тук има някакви сосчета. Това не е което поръчах аз, но това ми дадоха за сега. А това е ласи, което е кисело мляко с някакви работи вътре. Може би е сладко, сега ще видите. Ето едно пилешко биряни, което е ще за тарун. Аз съм си поръчвала същото на вегетарианско. А между другото да ви покажа нещо интересно, че тук хората ядат с ръце, което е много по-трудно, отколкото изглежда. Вижте как тук ти сипват направо в чинията. А това е моето вегетарианско биряни. Thank you. Това е много вкусно, аз мога да ям само такова. Това са десертите, идея си нямам кое какво е. Обаче това тук изглежда като черници. Това, което вика Hello Subscribers, е второ до мен. Сега ще видим, със сигурност ще са много сладки. Излязохме от ресторанта и сега отиваме до един супермаркет. Ще снимам оттам. Но исках само да ви кажа, че тук преживяването в ресторанта е все едно си отишъл на обяд при баба ти. Всички поръчват разни неща и след това минава сервитьора с... той донася просто от големите порции с храна, все едно тенджерките и ти сипва в чинията. И общо взето е много трудно да откажеш. Аз си бях поръчала само едно нещо, обаче ядох примерно 4 различни неща, защото всички са много настоятелни да пробваш. Така че да, точно все едно си при баба си. Ето това е магазина, в който отиваме, Рат на Дип. Тарун казва, че това е един от техните големи супермаркети. Тоест, може би нещо като Била. Сега ще видим какво представлява. Добре, ето ни на щанда за вода и тук имат алкална вода, което не знаем какво е, обаче Тарун настоя да ви покажа. Изглежда кафява, обаче не мога да кажеш дали опаковката само е кафява или цялата вода. Кажете, ако ви е интересно, може да си купим и да я пробваме. Това са чайове, които са интересни. Не знам, доста е тежко. Предполагам, че това е просто черния чай вътре с някакви подправки и после си го правиш с млякото. Това е амла ойл, т.е. амла олио за коса. Мирише много силно. Ние си бяхме купили един път. Сега ще ми дали да не си купим пак някаква по-малка опаковка. Между другото, сега да видим цените. Примерно 100 рупи и 1 евро. Като сравнение, тук в момента няма цени, а малко видя някъде ще ви покажа. Това са сурови фастъци. Много големи опаковки. Изобщо тук са всякакви зърнени култури, лещи. Мундал. Чана дал. Различни, да, такива зърнени култури явно. Пълсес. Каквито ние нямаме. Това е също нещо зелено. Бог знае. Ето сме тук на щанда с подправките. Различни листа, люти чушки. А това е джагари паудър, това е захарта в процеса от захарна тръстика, отивайки към захар. Това е стъпката преди захар. И се води, че е нещо по-здравословно. Малко ни направиха забележка на щанда с подправките. Но ето ни тук сега при тигровия балсам, някакви други такива за обезболяващи. Тигровия балсам е 1 евро или 2 лева, което в момента вече е доста по-скъпо в Европа. Така че сега ще си напазаруваме. Тук сме при сапунчетата, защото ни е любопитно да видим кое как ни реши и какво представлява. Доста от нещата, между другото, нямат цени, което е малко странно. Но вероятно може просто да попиташ. Пудрички.
женски пудрички, мъжки пудрички. English Lavender. Тук има Ayurvedic Oil, което е разхлаждащо. Ето тук за стрес, релаксирате, подмладявате, съживявате. Вижте, тук има и някакви различни такива също. Ще вземем да пробваме някое. Onion oil, castor oil, rosemary oil, argan oil, this amla oil, Всякакви такова. hibiscus oil. За пръв път виждам от лук за коса. Доста интересно. И тук имате някакви други. Въобще имат супер много такива олия. Тук са също с бадеми. Имат супер много такива. Много се грижат за косите си, за да са им красиви и лъскави. Това също е за коса. Накисва се във вода и след това, когато се отмиеш с него, прави пяна. И това е същото. Това е сухо амла. Всъщност това е олио, което ви показахме тук, що амла ойл, и явно се прави от това. Това също е подобно, само че е пудра и пак се смесва с вода и на практика сам си правиш шампуана. А за тези Перун казва, че това е всъщност традиционният начин, по който те са си мили косите. Накисваш го за 5 минути в топла вода и то става някакво като пастичка, като пяна. Тук има такива за почистване на лице. Отиваме да видим нещо друго. Перун избира манго, което да изядем после. Сега сме в раздела с ароматизаторите. На мен много ми харесват. Ето тези тук, както виждате в ръката. Това са едни такива блокчета, като, не знам, представете си го като голяма бучка захар с различни аромати. И просто то вътре в момента е в пакетче, обаче се изважда от найлоновото пакетче и се оставя в кутията. И мирише. Ние такова си взехме за хотела и наистина мирише много хубаво и на различни места също видяхме. Така че мисля да си взема сега и за вкъщи. А пък ето това тук са някакви турбички, които са може би за гардероб. Не съм съвсем сигурна. Но да, май са точно за такива срещу разни боболечки и да ти ароматизират в гардероба. Напазарувахме разни неща за нас и за сувенири. И сега чакаме такси, което да ни закара в хотела, малко да си починем. Ето ни обратно в хотела. Малко ще си починем и после може би пак ще поизлезем. Ще приключа този влог тук, за да не стане твърде дълъг. А пък след това, ако има интересни неща, ще направя следваща. До скоро!